Днес, 1 юли 2018 година, на свое заседание Комисията за енергийно и водно регулиране прие решение за цената на електрическата енергия и на топлинната енергия за новия ценови период, който започва от 1 юли 2018 година и завършва на 30 юни 2019 година. Самите решения на комисията ще бъдат публикувани в рамките на следващите няколко часа, но със сигурност в рамките на днешния ден. Едновременно с това искам да ви информирам за най-важните решения за цените на електрическата и топлинната енергия. Цената средно на изменение на електрическата енергия за потребителите на регулиран пазар за новия ценови период, започваш от днес, ще бъде 2% 0,3 стотни. Като за всяко едно от трите дружества изменението на цената е следното. За ЧЕС промяна повишаване с 1% и 75 стотни. За ЕВН повишение с 1% и 82 стотни. И за Енергопро повишение с 2% и 78 стотни. По отношение на цената на топлинната енергия. С отчитане на рязкото повишение на цената на природния газ поради повишение на цената на суровия петрол и неговите деривати на световните пазари и след като Комисия за енергийно и водно регулиране успя да намали поисканото повишение от Булгаргаз, а то беше 18% и 5 стотни на 10% и 80 на стотна, т.е. почти на половина. И като се има предвид, че природният газ е този ценообразуващ елемент, който формира между 60 и 70% от цената на топлинната енергия в топлофикации, които имат за енергоносител природния газ, комисията днес определи следните цени. За първо, средното повишение на цената на топлинната енергия е 7% и 33 стотни. За топлофикация София това повишение е 7% и 46 стотни. За EVN България топлофикация Пловдив то е 0,94 стотни. И за Veolia Energy Варна повишението е 4% и 89 стотни. Колеги, по член 205 от наказателно-процесуалния кодекс искам да ви сигнализирам за организирана престъпна група, която е КЕВР. Освен това, по евродирективите от трети енергиен пакет, КЕВР е абсолютно незаконен от 3 март 2011 година. Съответно са незаконни всичките повишения на цените, които са гласували. По закона за енергетиката има член 149, алинея 1, точка 6 и член 38, А и Б, които регламентират задължително наличието на индивидуални писмени договори между доставчик на топлина енергия и индивидуалните потребители за битови нужди. Топлофикация София това не го изпълнява. Другите топлофикации в страната го изпълняват. Имаме отделно нова организирана престъпна група, топлофикация.